команден център. Полковник Харди, преди 3 години ни възложихте проект ВИН. Това беше най-великият ден в живота ни. Тоест, в научния ни живот, защото сватбата ни беше страхотна. Къде е моята кола? Ами, сър... Не ти. Ти... Проект ВИН не е готов за мисия. Вие сте двама от най-умните учени в света. Защо се бавите толкова? Изкуственият му интелект еволюира, сър. Трябва му малко повече време да съзрее. Обяснете ми как може кола да е незряла. Проект ВИН. Полковник Харди, интелектът на проект ВИН се развива, разширява и се учи, когато има нови преживявания. Искате да кажете, че му трябва още време да порасне? Именно. Някакви други въпроси? Аз имам един. О, това е доктор Куан, шеф на дивизията за машините. Да, познавам доктор Куан. Някога бяхме партньори. Разкажете ни за сигурността на ВИН. Ами, най-напред той се намира в модерно, защитено подземно убежище. Е, когато поискахте да заредя колата, мислех, че е само кола. Съвсем проста. Ще си стои там. Но не и твоята. Тя прави кръгчета и вика уху. Коя прави уху? О, това... не, това не е уху. Това е нова алармена система. Уху! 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 За съжаление, и най-лекият ветрец я задейства. Ай! Добре, но това не е най-странното. Гледай! Ето! Тя отскочи! Сякаш е живо нещо. Лейн, хайде, помогнах ти с колата. Дължиш ми поне едно обяснение. Откъде се появи това чудо? Добре, Коди. Сега ще ти кажа истината.